Така, здравейте! Днес ще ви покажа програми, с които може да снимате видеа или на игри, обаче някои не стават. Първата е Bandicam. Bandicam, тя не става за снимане на игри и може да се снима само по 10 минути. Като напишете Bandicam в Google, ето, излиза това на мене и го натискате и то, вкарва ви в сайта, натискате Download Bandicam и така. От Softonic я теглите, ето. Другата игра, другата програма е Fraps. Ето. Тя е много хубава програма. Единственият проблем е, че прави видеята, например за 10 минути видео, ти го изкарва 1 гигабайт. Камо ли за половин час ще към 10 гигабайта. Тука при мене това по някой път, докато играя, изключва, и ако някой знае как да оправя този проблем, да ми го каже. Другата е Dextory. Тя е яка, но става за геймплей, обаче отгоре излиза едно голямо Dextory. Тук като снимате видеото и отгоре ти излиза едно голямо лого на Dextory и не знам как да го оправя. Ако можете да ми кажете. Ето тук първото, аз от него или от второто, откъдето си изберете. Сигурно ще сложа линк за всички сайтове. Другата е Cam Studio. Те има, моя Windows XP, защото аз не съм на моя компютър, ами на един мой приятел компютъра, защото моя е развален. Така, Windows, ето го аз тук или от тук, те са еднакви. И това са програмите. Cam Studio. Има още някои, само че аз не мога да се сетя за тях в момента, защото отдавна съм си ги теглил. И това е. А пък ако искате да снимаме на някоя игра, защото ние ще снимаме, добавете го отдолу в описанието на клипа. И това, ако ви е харесал клипа, натиснете пръстче нагоре, палец нагоре и коментирайте и се абонирайте. Ще снимаме най-вече на Minecraft, League of Legends, Mortal Kombat, Game Dev Tycoon, Assassin, не знам, и също и на Metal Gear. Така, довиждане от мен и до скоро.